Здравейте! Здравейте на всички, които сте от първите. Дайте ми едно тикче или напишете ми в коментар по начин, който ви разбера дали ме чувате. Марин, започнала е вече. Краси, здравей! Светослав, супер! Здравей, Лора! Вау, Мелиза, здравейте, здравейте! Добре. Ево, благодаря ви от сърце, че още от самото начало сте толкова активни и веднага пишете, давате фидбек. Благодаря ви, ще много оценявам. Банда, днес това, което сме ви подготвили заедно с Ивайло, е практики, които ние самите, като хора, които управляваме екипи, като хора, които сме говорили за резултати на онлайн магазини за най-различни бизнеси, ще приложим така, че в Q4 да имаме по-добри резултати. Преди това ми се иска обаче да ви опозная малко по-добре, за да мога да индивидуализирам примерите, които Ивайло ще дава, на моменти, където видя, че има възможност, ще му задавам въпроси на база вашите индустрии. Ива, при мен нещо не се чува, аз се включвам от телефона. Ива, включи се от компютър или просто презареди от телефона или се облече звука на телефона. Да, като за начало, бих искал само да ви задам да разбера какви индустрии има в момента тук сред нас. Дръснете ме. Дали сте в сектора с модата, в сектора с електрониката, хранителни добавки, косметика. Това ще ми помогне да разбера каква е аудиторията ни. Кирил, хранителни добавки. Добре. Кирил, това, което ще говорим, ще разбереш, че в твоя сектор е повече от задължително. Ако не го приложиш, буквално ако се направиш после анализ, най-вероятно 99% от големите твои конкуренти го прилагат. Просто го подложи на съмнение. Запиши си го. Стоян каза, че 99% от моите конкуренти го използват, особено големите. Запиши си го и после го провери. Чувай, че това е единствения начин, който те да могат да вземат някакво преимущество като по-висок резултат. Супер! Добре. Кирил, хранителни добавки, пламена, бижута, пръстени. Отново много интересна индустрия. Ще бъде полезно в бижута и пръстените, изключително конкурентна среда. Мебели, електроника, адвенчър туризъм, домашна потреба, козметика, тактическа екипировка, мода, премиум мода, дански дрехи, мода. Хора, това за модата също е изключително актуално. При положение, че само в България има над 1000 онлайн магазина в сектора с модата, може би днес ще говорите на въпроса как моят бизнес да се отличи в този океан, така че аз да мога да имам на конкурентно предимство пред всички останали 1000 конкурента, които всеки ден копирувам по тях по 50 реклами, 50 000 активни реклами в сектора с модата. Здравеопазване, бижута, продукт за медитация, мода, спортни, мода, слънчеви очила, хранителни добавки. Само тук виждате колко е наситен пазара вече. Вече, който и да ви каже, всеки втори има някаква дейност онлайн, не би ви излагал. Мисля, че ако се направи такова проучване до 30 годишна възраст, всеки прави нещо онлайн, тестове и така нататък. Дамския книга с рецепти, мода. Изключително силни индустрии. И изключително конкурентни. Тук ще бъде изключително, ще вземете много стойност. Добре, като представител на тези индустрии, имам още един въпрос към вас, на което аз ще държа в края да сме отговорили на тези въпроси, или по-скоро очакванията ви. Вие ще отделите един час. Вие сте собственици на малък, среден, голям бизнес. Времето ви е най-ценният ресурс. Нещо, което няма връщане назад. Нещо, което, в зависимост от това, къде ще го фокусираш, определя възвръщаемостта и растежа на вашия бизнес. В тази връзка въпросът ми е какво трябва да получа аз като знание, като ноу-хау, като каквото и да е, сега като информация, така че този един час да е наистина най-доброто инвестирано време днес. Така че и в момента и той също гледа чата,
с него също мине през тези очаквания. Ние сме се подготвили някаква структура, която вярваме, че ще бъде полезна. С примери. Пример от практиката, някакви неща, които директно смятам, че са приложими за големи индустрии. Това е запис, нали, Михаил? Най-вероятно е запис, не знам. Шегувам се, Михаил, не е запис. Няма записи, не изпращаме запис, всичко е лайв. Споко. Да. Накратко, какви са вашите очаквания? Как да си харча парите за реклама, без да ги хвърлям на вятъра? Окей. Иво, мисля, че ще отговоря на тези очаквания. За първото очакване, какво мислиш? Здравейте на всички. Със сигурност имаше много интересни първо ниши, които видях и си мисля, че с примерите и с нещата, които ще обсъдим, ще покрием много голяма част от тях. С правилното инвестиране на парите със сигурност ще дадем посока и може би яснота как по-ефективно хората да харчат бюджета, който са предвидели за Q4. Тук вече зависи, нали, от много работи. Много е ситуационно, но със сигурност ще дадем информация, която би помогнала така, че да хората... Да, сега виждаме incremental attribution, някой го споменава. Това ще засегнем ли? Това ще го засегнем много бегло, но ако има интерес, бих отделил време да говоря специално за Андромеда и за Incremental Attribution, понеже сега виждам и коментар за този апдейт Андромеда, който всички говорят за него. Така че много от нещата, които сега се пишат, още на първо четене, като ги виждам, ще ги обсъдим и ще бъдат отговорени. А след това вече, ако има допълнителни, със сигурност и тях можем да покрием. Тоест, за момента има едно категорично нещо от първите. Как се харчи парите за реклама без да се нахвърлям? Това е наистина добри практики за скалиране на рекламни кампании. Това ще го засегнем. Да, как успешно да скалираме рекламите в Мета за максимален ROAS, CPA и така нататък, със сигурност и това ще засегнем. Мога, ако преценим, т.е. ако видим, че има време, мога да споделя рекламен акаунт с скалиран бюджет, за да покажа структура, да покажа реклами и така нататък. Супер. Добре. Няколко думи за нас, за Ивайло, макар това, което наблюдавах, че много голям процент, може би 90% в момента има регистрирани, 520 и няколко човека бяха регистрирани за това обучение. Голям процент от тях са вече хора, които не познават. Но за тези 50, 60, 70 човека, които ни познават, от една страна аз съм собственик на Digital Expert, като компания, която се специализира в сектора с електронната търговия. С това, което решаваме като проблем е да скалираме онлайн магазини, да оптимизираме тяхната възвръщаемост и така нататък. От друга страна, Ивайло, като човек, който в момента е хед на екип в компания, която занимава отново с онлайн магазини, компания, която в момента е с онлайн магазини, които имат като Gymshark е един от клиентите като портфолиото, ако не греша. Това е огромна компания с над 1 милион евро бюджет за реклама. И същевременно Ивайло е и ментор в една наша програма, където помага на онлайн магазини с консултации и така нататък. И мога да ви кажа, че обратната връзка за него е като човек, който е всяка една дума, която да се запишеш на тетрадката, е като злато. Пишат. Тоест хората, които той провежда като консултации в тая програма, изключително оценят ноу-хауто, което дава. Има нещо, което да допълниш за себе си. Аз се мютвам, за да няма общо взето ти го описа много, много добре. Това, което правя всъщност, управлявам екип в една от най-бързо развиващите се рекламни агенции в UK тук. Работим с клиенти, които харчат
милиони бюджети и то не в най-силните си месеци. Един от клиентите е Gymshark. Работим с Wild Nutrition, където месечният му оборот е 4 милиона. Бюджета е 400 хиляди само в мета. Като ниши, хранителни добавки, видях го в коментарите преди малко, така че тук със сигурност бих дал стойност. За фешън брандовете, един от брандовете, с които работим, са With Nothing Underneath. Gymshark ги изключвам, защото те са sportswear, т.е. малко по-различно е. Но той е фешън бранд, с който ние работим. Техният бюджет е близо милион. Мога да дам конкретни примери за това как и какъв контент ние използваме, за да успеем да скалираме акаунта и да общо взето да вдигнем резултатите на клиента. Но да, ти го описа много добре. Накратко това, което получавате, само да ви споделя. Двамата с Ивайло имаме общо сумарно над 20 години опит. Детайли, примерно, той е с над 15 години опит. Аз не съм ги броил официално над 12 години, т.е. близо 30 години опит. Като компаниите, които са минали през ръцете ни, са сигурно общо 1000 онлайн магазина. Аз лично, когато съм си правил анализ, над 45 индустрии, Вайло и той сигурно с над 40 индустрии. Така че вероятността да дадем стойност на този вебинар е голяма. И има само едно условие, което искам да извлеча максимум от този вебинар. Искам постоянно да бъдете активни, да задавате въпроси. Моята роля е водещ. Аз ще имам възможност да прекъсвам Ивайло, да влизаме в детайли и така нататък. Искам да ми задавате постоянно въпроси. Аз ще отговарям на част от тях на момента. На част от тях ще отговорим на Q&A. Ако не успеем да отговорим на други от тях, ще ви дам възможност, заделили сме 3-4 експерта пред нас, които ще могат да ви отговорят индивидуално на вашите въпроси. Благодарение на тези хора, които са влезли в този вебинар, че сте си организирали този един час и са го делили, ще имате възможност да седнете така на среща с човек, който е като Ивайло, седнеш, кажеш, ей човек, това ме мъчи, дай да видим някаква стратегия и той да ви отговори някаква стратегия. Това е като жест към вас. Както вие сте направили жест към нас да присъствате и кажете, да, бъй. И така, добре, давам думата на Ивайло да започва, тъй като времето лети, става 12:30, да направи един час спринт стойност. Супер, много ти благодаря. Сега шервам екрана. Само да ми потвърдите в момента, в който го шерна, дали всичко се вижда, за да сме сигурни, че работи както трябва. Прескочих първия слайд, няма да отделя много време и за мен. Да, тук единственото нещо, което бих отделил, това го видях, когато подготвяхме слайдовете, бюджета, който е минал през екипа, с който работя, е 34 милиона за последните 6 месеца. Съответно, всичко останало Стоян го покри. Даже вече не си спомням, тук са някои от брандовете, със сигурност има и други големи имена, даже не си спомням вече имената, но минаваме натам, за да можем да отделим максимално много време за вас и за стойността, която искаме да ви дадем. Съответно, всички знаят, тук засегнахте и апдейт Andromeda, всички знаят, че рекламата преди беше много по-различна. И то, когато говорим преди, има няколко етапа на това преди. Примерно, преди 10 години рекламата с $5 ти можеше да направиш 10 поръчки, всяка поръчка да ти е $1. Независимо какво таргетираш, независимо какъв креатив имаш, просто пускаш рекламата, имаш ли присъствие в интернет, имаш и продажби. С времето обаче нещата се промениха и преди няколко години стана така, че този апдейт на iOS 14.5, ако не се лъжа, направи тракването, т.е. проследяването на поръчките е една идея малко по-трудно. И хората сега започнаха да се стресират, бизнеса започна да се пита, добре, сега как ще таргетираме правилно аудиторията, как ще отчитаме правилно продажбите, как ще менажираме кампаниите и така нататък. Това нещо се изчисти с времето.
след инсталацията на Conversion API, появиха се и други софтуери, които благодарение на тях вече можем да следим цялостната пътека на потребителите и така нататък. Съответно и това се забрави. Сега обаче има нов апдейт, който хората говорят за него. Даже имаше няколко коментара вече, който е този апдейт Andromeda. Всъщност, благодарение на него, според мен, нещата се автоматизираха до толкова, че хората, които си правят рекламата сами, вече могат да пуснат рекламата, без да имат някакви затруднения. Но пък има и други проблеми, че ако има много хора, които правят това нещо, резултатите съответно ще бъдат доста по-ниски, отколкото са били преди и хората започват да се оплакват вече. Това не ми работи, преди имах по-добри резултати, сега Facebook счупиха нещата. Видях един коментар даже преди няколко седмици беше Facebook трябва да си оправят платформата, защото ще спра да рекламирам. Така че сега нещата са по-скоро алгоритмични, има повече автоматизации, по-малко настройки, но трафика е доста по-скъп. Цената на клик расте, цената на CPM, което е колко плащаме за да се показва рекламата, също се повишава. И има съответно други неща, които имат значение. И съответно днес ще си говорим точно за тях. Днес ще си говорим за тази липсваща частичка, която на нас ни трябва, за да можем да имаме по-добри резултати в сегашния алгоритъм, с сегашните промени, с нещата, които работят, а не с нещата, които са работили. И съответно, за да разкрием малко повече от това нещо, има няколко мита, които се въртят тук последните може би 4-5 месеца. Те алгоритъм, т.е. апдейта Andromeda, мисля, че го обявиха през декември, поне аз знаех за него от тогава. Кога го имплементираха, мисля, че Q2, т.е. между април и юни. Съответно, първият мит е, много често се среща, инвестирайте повече, за да може да растете, защото трафика се така или иначе поскъпва, всичко поскъпва и това е факт. В смисъл, ако се вгледаме назад във времето и ако анализираме, примерно, септември месец тази година срещу септември месец миналата година, срещу септември месец 2023 и така, ако се върнем и още 5 години назад, въпреки че няма да можем, ако имате дейтата някъде свалена, ще видите, че трафикът поскъпва, което означава, че ние трябва да инвестираме една идея повече, което, нали, не е равно обаче на по-голям ръст. И тук идва и най-големият проблем, че има много хора, които биха съветвали, не постигате достатъчно, защото не харчите достатъчно. Но истината е, че за да започнете да харчите достатъчно и за да имате резултати с по-големия бюджет, вие трябва да сте си написали домашното и да сте поставили основите на по-ниския бюджет, за да се подготвите за този скейл. Иначе в противен случай, имаше един коментар и сега току-що прочетох, как може да скалираме без да си прахосваме парите. Точно това ще стане. Вторият мит е, че алгоритъмът знае най-добре и най-лесното нещо и единственото нещо, което ние трябва да правим като рекламодатели, е да просто да таргетираме широка аудитория, пускаме broad и съответно чакаме чудото да се случи. Чудото какво е? Да имаме повече продажби. Има едно голямо но обаче. Представете си, че ние сега в вебинара сме, не знам, 200 човека да кажем. Представете си, че ние 200 адвертайзера, т.е. рекламодателя, пускаме абсолютно една и съща реклама към абсолютно една и съща аудитория. Тоест, една и съща имам предвид, ние всички имаме различни бизнеси, но в крайна сметка аз бих се ангажирал и с бранд за обувки, бих се ангажирал и с бранд за почивка, бих се ангажирал и с бранд за, не знам, с real estate агенция, защото ми предлага имот, а аз в момента имам интерес да купувам имот. Примерно. Така че това не означава, че ние се конкурираме само с хората, които продават от нашата ниша. Ние се конкурираме с абсолютно всеки един човек, който рекламира. И ако нишата, т.е. ако хората, които ми рекламират са между 25 и 35
годишна възраст, аз влизам в този таргет и съответно всички рекламодатели се опитват да бидват за мен, за да си покажат рекламите на мен в рамките на деня и аз да конвертирам. Така че това е втория мит. Ще разкрия малко повече как можем да се преборим с това нещо малко по-нататък в вебинара. Третият мит е повече кампании и повече контрол. Съответно, още едно нещо, което не трябва да бъркаме с правилната структура. Отново имаше коментар тук, каква е правилната структура. Честно да ви кажа, няма правилна структура. Правилната структура зависи страшно много от самия бизнес, страшно много от нещата, които иска да постигне бизнеса. Зависи също така от това дали самия бизнес е фокусиран върху ефективност или е фокусиран върху скалиране. Това са неща, които няма да засягам в този вебинар в детайли, но ние с Стоян си говорихме преди няколко седмици точно за това нещо, че много е важно всеки един бизнес да знае кога е периода на бизнеса да може да скалира. Тоест, вие ако продавате осигуровки, примерно иншуранс за животни, най-вероятно първата половина т.е. първите 3 месеца от годината ще бъдат силни. И защо ще бъдат силни? Защото хората тогава се мотивират да правят нещо ново за пръв път. Животните са важна част, така. Тоест, за всеки бизнес, примерно за фешън, за клоутинг брандове, за хранителни добавки и така нататък, най-вероятно силният период също е първите 1-2 месеца от годината, но и Q4 не е никак зле за таргетиране. Съответно, тук пак има много голямо значение самата ниша, в която рекламирате. Вие, когато го знаете това нещо, знаете точно кога може да вдигнете бюджета, кога да не го вдигате, а да гоните ефективност. Така че тук контрола на база кампании зависи от това в коя ниша сте, какво искате да рекламирате и не винаги наличието на 20 кампании. Буквално случи ми се скоро, правихме одит на един бранд, който харчи 500 хиляди в Мета, само в Щатите. И мога да ви кажа, че и големите брандове допускат, то зависи хората, които управляват рекламите, но и на големите бюджети и големите световно известни брандове, които вие виждате и на които им виждате рекламите, и при тях има неща, които не са както трябва. Така че много е важно кого слушате, но в същото време и как го адаптирате към вашия бизнес. И съответно, ако вярваме на всички тия митове, т.е. те не са чак толкова много, но са от изключително голямо значение, ако вярваме на всички неща, които се пишат в интернет, които хората говорят в клипове и така нататък в YouTube, Q4 най-вероятно ще бъде катастрофа. И сега дори нещата, които ние говорим днес, трябва да се пречупят много ясно и съзнателно през вашата призма, за да може те да работят оптимално добре. Споменахме вече нещата, които се промениха в Мета, т.е. че преди е било съвсем различно от сега. И тук е много важно да споменем, че алгоритъма и AI вече са основна движеща сила в платформата. Не случайно даже имаше статия, в която Марк Зукербърг казва, че те ще инвестират милиарди в изкуствения интелект, в машин лърнинг и така нататък, за да могат те да останат конкурентно способни на всички останали платформи, защото и TikTok набира много голяма скорост, въпреки че бюджетите там са много по-малки. Дадох сравнение, Мета споменах 34 милиона за последните 6 месеца. Сравнение, примерно с TikTok, там бюджета, който харча, може би, от всички акаунти, е не повече от милион за 3 месеца, което не е чак толкова много, но в същото време е далече от това, което се харчи в Мета. Все още Мета е платформата, която дава най-добри резултати. В България все още го няма чак толкова агресивното рекламиране в TikTok, но и това ще стане според мен до края на годината, ако не до края на годината, Q1 през новата година. Но сега, какво се промени в Мета на база този AI, на база Andromeda, на база новите апдейти, които постоянно се случват, дори да не го обявяват от Мета. Има нови неща, нови функции, които остават
скрити за много дълъг период, преди някой да ги спомене или Мета да ги обявят официално. Първото нещо, което се промени, са ASC кампаниите, което означава Advantage Plus кампанията, която преди имаше опция да се селектира. Тоест, имахме опция да селектираме Manual, когато създаваме кампания за продажби, имаше и Advantage Plus. Съответно, вече това нещо го няма и се обедини, за да направи така, че да е максимално лесно за хората, които нямат представа как да рекламират. И алгоритъма вече едва ли не да решава вместо теб на кого да покаже рекламата, това го засегнахме. Второто нещо е Conversion API. На базата, то не се промени сега с този апдейт, но сега са различни факторите и параметрите, които са най-важни за самия алгоритъм. Параметри като External ID, Click ID, те са супер важни и вдигат максимално много показателя. Има един показател, който се казва Match Quality Score. Съответно, на базата на този показател, вие може да прецените долу-горе колко добре работи пиксела за вас. Никога няма да е, максималната оценка е 10. Никога няма да е 10 от 10. Но ако е 7,5 или 8 от 10, това ви е напълно достатъчно. Защо това е важно? Защото по този начин вие давате информация на алгоритъма за хората, които първо се ангажират с вашия уебсайт. Съответно, когато някой посети вашия уебсайт, тази информация се изпраща директно към Мета. И на базата на тази информация вече Мета си прави извадка от аудиторията, която потенциално би се ангажирала с вашите реклами, за да можете рекламите ви да започнат да се показват на тия хора. И съответно последното нещо е Automations Everywhere. Кампании, бюджети, оптимизации, все повече предложения, т.е. suggestion ще се, т.е. сега на български думата е препоръки, ще виждаме в рекламния акаунт, на базата на които ние да преценим дали искаме или дали не искаме. Но т.е. да вдигнем бюджета, примерно, или да го намалим. Но по-важното е не да вземем решението дали да вдигнем бюджета или не, ами по-скоро да вземем информирано решение. Защо трябва да го вдигнем или защо да го намалим бюджета? Защото в противен случай ние ще правим някакви автоматизирани действия, които, ако се окажат грешни, ние няма да знаем какво се е счупило. И оттам нататък, вместо да направим стъпка напред, ние бихме направили 2 назад. Защото трябва да се върнете едно ниво по-назад и да започнете от начало едва ли не и да видите къде какво се е счупило. Така че автоматизацията е нещо хубаво, но ако се прави информирано. И от цялото това нещо се появява този така наречен Black Box ефект, за който загатнах преди малко. Лесно е да стартираш, трудно е да го контролираш. И то е трудно да го контролираш, ако не можеш да взимаш точно тия решения. Обаче има едно нещо, което би ни помогнало дори да използваме максималния потенциал. Казвам максималния потенциал, защото Мета има оценка на кампанията и всички сте го виждали от 0 до 100. И когато ти покаже 60%, т.е. като изключите автоматичното таргетиране, примерно, като изключите аудиториите, на които, т.е. ако си добавите exclusion, което е такава изключваща аудитория, той скоро започва да пада. И съответно, Мета да ви наслагва едно такова мнение, че вие едва ли не ще имате по-кофти резултати. Но има едно нещо, което всъщност би ни помогнало да имаме една идея, повече контрол над това, на кой ни вижда рекламата, дори без да слагаме тия таргетинг опции в самия акаунт. И това нещо е креатива. Креатива все повече, всеки един човек вече, който е наясно на къде отиват нещата, как се променя рекламата, говори за това, че креативите са новия таргетинг. И то е не случайно. Не случайно е, защото има една скрита, това нещо не може да го видите все още никъде в рекламния акаунт. Като казвам никъде, наистина никъде. Това нещо би ви го предоставил само Мета, ако сте премиум партнер
или като клиент, ако харчите много големи бюджети, или като агенция, ако работите с такава, която има достъп до акаунт менеджер. Това е метрика, която ни дава възможност ние да видим по точка колко са изтощени креативите ни. Над 25-30% е вече зле. И как можем да контролираме, как сме го контролирали това нещо през времето и какво можем да направим едва ли не, за да намалим този фатиг, което означава това изтощаване на самите креативи. Виждате тук сега, примерно, набързо просто минавам през тази графика, за да ви покажа. Виждате, ето, тук т.е. преди април, където е най-долната граница на този чарт, преди април месец. Съответно, там фатика между около 10 и 15%. След това, колкото по-наближаваме април месец, се вдига и удря един пик, който е почти 30%. Това нещо означава, че ние в този период не сме апдейтвали креативите и сме ги оставили да вървят така. Колкото повече рекламираме с едни и същи креативи, толкова този фатик, това изтощаване, особено ако аудиторията ни е лимитирана, има и нещо друго, че Андромеда в момента, ако не апдейтваме креативите, самите креативи започват да се показват точка на едни и същи хора, точка да се изтощават много по-бързо. Това нещо, ако започнем да го следим и ако го имаме като графика, т.е. в акаунта ни, вие ще видите, че в момента, в който добавите нови креативи, този чарт спада надолу. И в следващите 5 дни това нещо се покачва пак. Тоест тук трябва да сме много внимателни какъв тип креативи правим и колко често ги сменяме. Но, за да влезем повече в детайли, ще обсъдим какво всъщност има значение. Защото креативи е много общо понятие. И повечето хора си казват, ние имаме много креативи. Да, обаче тия креативи в много голяма част от случаите са еднакви. Или ако не са еднакви, са много идентични. Факторите, които ние им казваме пилъри тук в нашата агенция, сега пилър на български нямам представа точно как се превежда, ще го преведем като фактори. 5 колонки има, които имат значение. Първото е какво ни е посланието. И тук движещите фактори са 3 основни. Дали е мотивационно послание? Дали е някакво такова, което е защитно като бариера, хората, които имат? Или е някаква ситуация, която ние искаме да предоставим на потребителя, т.е. да направим така, че той да изживее 3 различни начина, по които ние можем да докоснем аудиторията. Което означава, че ако имаме точно тия, буквално ако се хванем само за движещите фактори, всеки се мотивира от различни неща. Едни се мотивират от цената, други се мотивират от нещо позитивно, трети се мотивират от някакъв проблем или имат някаква бариера, която ги спират те да направят нещо. Съответно, следващия фактор са описателните послания. Тоест, чисто функционално, как говорим за нашия продукт, какви са бенефитите от него, т.е. какви са ползите, дали рекламираме някаква услуга, дали имаме демонстрация на продукта, това вече се прави с UGC-тата, а не толкова с статичните креативи. Тоест тук вече използването на UGC-та, т.е. User Generated Content или съдържание, което е направено от създатели на съдържание, влиза и заема много голяма част от нашия creative variation, такова diversity, което ние можем да имаме. Но за това ще поговорим малко по-натам в презентацията. И след това, следващото послание, което можем да имаме е съответно самите промоции. Защо? Защото винаги, когато има някакъв дискаунт или някаква отстъпка, хората да кажем, че се ангажират с рекламата, просто защото са любопитни, искат да видят каква е офертата, каква е отстъпката и така нататък. Съответно, тук посланията за продажби или конкретна оферта, прено някакъв бъндъл или прено сега около черен петък, съответно, да, би имало много голяма ефективност от гледна точка на ангажираност, но не се знае дали това нещо би рефлектирало към продажби. И сега последното нещо от миналата седмица, буквално имаше събитие на Мета, не всъщност от по-миналата, аз се го бях публикувал в
Facebook от това събитие. Общо взето Мета споделиха, че през Q4 по-младата аудитория ще се ангажира по-малко с рекламите ни, но ще купува повече, което означава, че ние трябва да имаме много голямо разнообразие на реклами, но това не означава, че CTR, ако сме имали CTR, т.е. click-through rate или процент на ангажираност на нашите реклами, какъв процент от хората се ангажират на 100 човека, примерно, може би ще бъде по-нисък, ако таргет аудиторията ни са по-млада аудитория, примерно 18, по-млада Gen Z милениали, т.е. 18-35 да кажем. Ако таргет аудиторията ни е 35+, има шанс ангажираността, особено 45-50 плюс годишните, има шанс click-through rate, т.е. ангажираността на хората с рекламата да е по-висока, но в същото време да имаме доста по-нисък conversion rate, което са самите продажби. Минаваме нататък. Второто нещо са самите формати. И тук имаме много различни вариации, които биха ни помогнали ние да имаме това diversity, и то е ad fatigue от графиката от предния слайд, от по-предния всъщност, да е по-ниска като процент. И сега тук имаме основните формати, които са статичното съдържание, т.е. банерните реклами, видеосъдържанието, каруселите, колекциите и съответно продуктовите каталози, които са с динамичните реклами. Това са основните формати, които използваме. Даже колекциите са, може би, екстра, която много рядко се използва. В различни случаи, сега не знам, може и в България да се използва по-често. Тук Стоян може да допълни. Аз нещо, което замислям, тъй като познавам презентацията, да гледам, че малко по-нататък има конкретни кейс-старите и това с споделянето на акаунта ще им бъде много интересно. И се чуя дали от тук да не минем по-набързо, макар е много стойностно, но познавайки хората търсят веднага. Разбира се, те някой път не искат да разберат фундамента. И се мисля, бих ти препоръчал, ако не съм, може да кажете, искате ли по-набързо да минем през тези основни слайдове и да минем към конкретните примери, които Ивайло ни е показал, да бъде акаунта, който да разгледаме детали как е структуриран. Това според мен ще даде много конкретика. Защото това е основно нещо, което всеки един, който сега практикува някакъв тип реклама, той трябва. Ето виж ги, да, не. Тоест малко тук е смесен, т.е. има хора, които искат, искам да взема fundamentals. Не, харесва ми коментара и така нататък. Добре, аз опитвам да бъда максимално, но в същото време... със сигурност да оставим времето за една практическата част, където да влезем в дълбокото и да има възможност от тези, които са дошли за дълбокото, искат малко водичка да глътнат. Да им дадем тази възможност. И така. Няма никакъв проблем. Супер коментар. Благодаря на хората, които са активни, защото това може да ни даде посока да минем през слайдовете. Значи всички сте топ. Да, съответно допълнителните неща, които можем да правим, са продуктови тагове. Те вече даже така или иначе не се използват, защото Мета автоматично ги тагва, хората даже не разбират. Всъщност за България мисля, че не са достъпни вече, за Европа като цяло, само в Щатите и в UK са позволени. Тук не съм много сигурен, така че ако има хора, които знаят дали продуктите им се тагват в Мета, когато пуснат реклама, могат да напишат за всички останали. Аз мисля, че не се тагват автоматично. Могат да се пускат анкети, интерактивни неща, които да се появяват, да се скриват. Това е в TikTok предимно се случва, защото има такива интерактив адони, които са от countdown, който се отброява, примерно анкета или дискаунт, който да го копираш директно, след като влезеш в сайта, нали, всичко да ти е сетъпнато и ти да купиш директно, нали, от самата реклама. Така че има добавки, които биха помогнали, така че рекламата им да изглежда една идея по-различна. Въпреки че креатива ще бъде същия, ако сложим тая добавка, нещо ще се промени. Съответно, съотношението 1:1, 9:16, 4:5 са трите основни формата. В зависимост от това на каква позиция се показва рекламата, има един enhancement. Това са enhancement с всички добавки, които вече на ниво реклама можем ние да включим или да изключим. Примерно, enhancement би било, ако ние искаме отдолу под рекламата ни да се показват тия сайт линкове, които са с допълнителни. В една реклама ние да имаме още допълнителни линкове
под самата реклама. Или да Visual Touch-up се казва, да дадем на Мета възможността, ако Мета прецени, да зумне рекламата ни така, че да е ако имаме модел или клоутинг бранд, където детайлът е супер важен, даваме възможност едва ли не на Мета да даде малко повече дълбочина на креатива. Това нещо, колкото е хубаво, толкова и не е хубаво. Зависи много от креатива, ако има текст, къде е позициониран, дали ще се кропне самата реклама и така нататък, но тия енхейнсменти и самите разширения, нещо много важно, само подчертавам тук, моля ви се, отделяйте време да правите креатив за абсолютно всяка една позиция. Когато видя квадратен креатив на стори, направо откачвам. Защо? Защото просто изглежда гадно. Така че отделяйте си време да... Това ще го скрия, не знам дали сте го видели. Отделяйте си време да си правите позиции, т.е. креативи за съответните позиции, така че да изглеждате професионално най-малкото пред аудиторията, на която се показвате. И съответно рилсовете, това е един формат, да, видео формат е, но може да имаме различни подформати на самите рилсове. И защо това е важно? Малко по-нататък ще ви споделя защо. Но тук рилсовете може да имаме рилс с звук, рилс с който заема то пълно използване на пространството, малко странно звучи, но който е отгоре до долу от гледна точка, ако ни е фешън бранд, ние можем да сложим някакви бордъри, може да не му слагаме бордъри, можем да направим да има такъв voice-over. Да, може да има супер много различни. Има много стойност, която искам да им дадем. Съдържанието, създатели на съдържанието, тук са whitelisting, partnership, UGC-та, whitelisting и UGC няма почти разлика. Разликата е дали се рънва през профила на инфлуенсъра или се рънва през профила на бранда. Partnership са когато и двата профила на инфлуенсъра и на бранда са показани на рекламата. Съответно имаме локализации, езикови адаптации, изображения спрямо пазара, също важно, но така или иначе говорим за българския пазар, така че тук това го прескачаме. Дублиране, кофти е когато имаме едно и също послание, което се повтаря по време на цялостната фония, така че тук трябва да имаме различно съдържание за различните етапи. Текстове, кратки, дълги, средни като текст, послания, съответно тук има значение, кое работи най-добре, може да го изтествате и да прецените дали искате дълги текстове или кратки. Какъв е тона на изказване, също има значение и какви са CTA-те, които използваме. Защо? Защото по този начин алгоритъма малко или много определя кой да види рекламата ви. И последното нещо е самата ландинг страница. Тук може да се тествате продуктови страници, т.е. самия ландинг пейдж. Ако имате един ландинг пейдж, супер, но ако имате вебсайт с много продукти, категорийна страница, промоционална страница, продуктова страница, може да се тестват различни работи. Тук има едно ново нещо, което съответно за Andromeda е супер важно, че има един нов апдейт, който почти никой не знае за него. Може би вие сте от малкото хора, които ще знаят за този апдейт и това се казва Ad Similarity, което означава, че ако имате 5 креатива с един и същи бекграунд, всичко е едно и също, само текстът е различен, това най-вероятно само един от всичките 5 креатива ще харчи бюджет, а другите останали нищо няма да харчат. Съответно тук от лявата страна виждате 91% similarity, ама това е абсолютно един и същ креатив. Тук виждате 88% similarity. Текстът е същия, бранда отдолу е позициониран на абсолютно същото място. Моделите са различни, но Facebook засича, че снимката е направена от същата локация, просто е малко зумнат като перспектива и отново е high similarity. Така че тук diversity-то на креативи и разнообразието е от изключителна важност. Таргета съответно е между 40, ние да стоим между 40 и 60%. И тук сега влизаме в малко според мен, интересните неща. Как можем да имаме това diversity? Тук някой беше казал за quoting бранда, виждате от дясната страна, точно от бранда, с който ние работим. Имаме Founder Story, имаме скриншот, който е в офис, просто е на затворено пространство, виждате и някакво outdoor, няколко снимки, отляво имаме снимка
долу вляво имаме това е видео, нищо, че е скриншот. Видео, което е снимано навън, обаче има текст. Горе в най-вдясната картинка е по същия начин, само че текстът е позициониран на различно място. Бекграунда е много по-различен, виждат се много различни неща. Така че тук environment, т.е. самата среда, околна среда се сменя. И тук има 4-5 неща, които са супер важни. Ако вие ги разбиете така по категории, няма да имате абсолютно никакъв проблем с similarity и най-вероятно резултатите, които ще постигнете, поне ние имаме такива наблюдения, 9% incremental reach, което означава допълнителен обхват, който не бихме били достигнали, ако имаме по-малко на брой креативи. И 32% увеличена ефективност на рекламите, което е супер добре. Тук вече говорим за ROAS, CPA и така нататък. Петте основни тук категории са... Има само една секунда. До момента, нека да го преведа по един друг начин. До момента имаме два акаунта, два сектора с мод. Първо един се казва Георги, собственика, другия е Ванеса. И Ванеса чува някъде в YouTube, и хора трябва да имат много адове в един адсет. И тя пуска, примерно, това, което казваш, един сингъл, в който пише правилата лекция, или пък променя само бутоните и така нататък. Той е с минимални промени. И от другата страна, другия собственик, който прави фокус върху продукта, разнообразие на статични изображения, как каза, бранд стори и така нататък. Ти тук Founder Story, да. Ти това, което доказваш, че само тази промяна, т.е. ти пак запазваш практика, да, в АЦ-та имаш няколко ада, но не е достатъчно просто да имаш няколко ада. Трябва да имаш няколко креатива, които имат тотално различен ъгъл, и защото това вече от към similarity е фактор. Да, и тук от твоята страна в зеленото може да тествате фокус върху продукт или върху хора. Сега виждате горе в ляво, където са двете жени, това е Founder Story. Там фокус е както върху продукта, така и върху хората. Защо? Защото жената с бялата тениска е собственичката на бранда. Съответно, тя е фигура, която създава съдържание за бранда си и я има на много различни видеа, където е сама. Тоест, хората биха я познали веднага. Но съответно, в това видео конкретно, тя говори за самия продукт, за качеството, за материята и така нататък, на самия модел, който е до нея. Така че тук фокусът е върху двете, но може да се тества фокус върху продукт или върху човек, както е с Founder Story, примерно. Може да се тества професионално срещу непрофесионално, неформално съдържание, което означава да имате супер добре... Хората си мислят, че рекламите трябва винаги да са изпипани до максималния детайл и да изглеждат така, че все едно сте дали десетки хиляди за снимане, обработка и така нататък. Истината обаче е, че това не винаги е точно така. Неформалното, непредизвикано съдържание, което изглежда непрофесионално, много често се приравнява на нивото на хората, които гледат и т.е. самата аудитория се ангажира по-добре с такъв тип съдържание. Всъщност може да се тества. Може да се тества един продукт, който е основен, където знаете, че продавате най-много от него. Това е също супер важно, но то вече е в e-commerce частта, където трябва да намерите най-работещия продукт или не най-работещия, ако имате няколко продуктите, които продават, и дали да рекламирате един продукт в самата реклама или да имате стак от няколко различни продукта в самото видео. Това може да го тествате също. Разнообразието за UGC-тата е това, което споменах в началото. Тук го виждате на самите... Един бърз въпрос, Иво. Колко според теб е важно в сектора на фешн, мода, да има Founder Story като креатив? Много важно е, то не само за фешн. Винаги, когато има човек, който застане зад името си и да каже, аз съм собственика на това нещо, произвеждаме този продукт с такива материали, с такова качество и така нататък, това нещо дава резултат. И тук не трябва да... Сега Founder, в началото хората се притесняват как ще изглеждат пред камерата. Ако се притеснявате, моят съвет, понеже аз го правя с YouTube, вече не го правя в началото, просто снимам и не го пускам никъде.
снимайте 10 видеа, да, в началото ще ви отнемат по 5 минути за 30 секундно видео или за 10 минути за 30 секундно видео, но това нещо ще стане автоматично в някакъв момент. И е много важно да има и такъв ъгъл на рекламата, който е от гледна точка на човека, който стои зад бранда. Все по-често ще започнем да виждаме креатори, т.е. инфлуенсъри, които се създават брандове и които сами си ги рекламират. Има много примери такива в България вече, които излязоха и те застават с името си и хората вярват на тия хора, защото са им последователи. Това нещо, ако вие нямате 1 милион последователи или 100 хиляди или 10 хиляди, няма проблем. Просто има едно момче с един сладолет, не знам дали сте го виждали, ми направи впечатление, той си застава с името зад бранда и прави някакви супер интересни видеа в TikTok, в Instagram и това нещо му дава позитиви, защото той застава с името си зад самия бранд. Много е важно, много. Влизаме в такъв етап от развитието на Facebook рекламата, че човека, който стои зад бранда е може би 50% от успеха, т.е. показването на човека, който стои зад бранда е може би 50% от успеха на този бранд. Просто защото хората вярват на други хора. Благодаря. И съответно статичните изображения срещу видеа, това нещо го обсъдихме. Минаваме натам. След като обсъдихме различните видове съдържание, тук вече трябва да намерим мотиваторите и посланията, които вдъхновяват аудиторията ни. И тук сега вече има от дясната страна, набързо просто ще ги обсъдим. Не са тия всичките, но това са основните, които се използват от повечето брандове и това са основните, с които ние в нашата агенция стартираме. И се приложиме за абсолютно всички индустрии. Ползи от продукта, емоционални ползи, social proof, това са тестимониалите, анбоксинга и така нататък. Дори founder story. Вдъхновяваш снимки от ежедневие, това са UGC-та, както използват, дали са мали. Lifestyle в ако в сектора с модата, той се снима. В офиса, чува на някакво парти, снимало се с роклята, сезонните панери, urgency, как се казва, до края на уикенда имам това предложение към вас. Проблем решение, ако искаш, примерно да нямаш акне, ето това направи и така нататък. Проблемата много приложими са навсякъде. Да, и защо сме отсветили последното нещо? Защото това е новия тип таргетиране. Това е фреймворка, който в момента набира все повече и повече популярност. Аз може би започнах да го използвам преди около месец някъде. Виждам много добри резултати, достигане на нова аудитория и все по-често това нещо ще ни даде предимство, ще ни дава предимство пред конкуренцията, защото автоматизацията, както споменахме, е неизбежна и хората ще правим просто едни и същи неща. Ако вие се отличите от тълпата, това нещо ще донесе позитиви. И съответно, тук два примера от първите няколко, които бяха в сиво, различни мотиватори. Виждате от лявата страна, това е видео, само че да съм направил скриншот, просто да видите us versus them, т.е. ние срещу останалите. Тук в случая останалите Kennels са там, откъдето си купувате кучета. Сега за български думата не е развъдник, но е може би е развъдник точно даже всъщност думата. Не е развъдник, ами като си оставите кучето, ако искате да пътувате някъде, си го оставяте там. Съответно, това е единият тип реклама, която може да се направи. Ние срещу останалите за клоутинг бранд, ние срещу останалите, примерно качество, материя, издръжливост, колко са еластични самите дрехи, т.е. след като ги носите един път, има дрехи, които просто се разпускат и не стават за нищо. Ако става въпрос за хранителни добавки и така нататък, може да се говори за самите... И в това наблюдавам, че в 80% от брандовете присъства в Product Page. Да. Истината, знаеш ли каква е, че то присъства в Product Page. Обаче много хора не стигат до Product Page, защото не виждат правилното нещо. И това е един вид ти да придвижиш хората от Facebook, да ги придвижиш в ландинг страница, за да може да се запознаят с това нещо, което ти вече си им показал, да го видят повече в детайли,
но да видят и още някакви неща. Буквално ако си хванете продукт пейджа, т.е. ландинг страницата, на която изпращате хората, и разбиете целият ландинг пейдж на секции, от всяка една секция може да излязат неща, които вие може да позиционирате в рекламата. Това е истината. Защото и те и тестимониалите, сега това с кучето, където виждате, най-вероятно и това ще го видят в ландинг пейджа. От различна форма. Но ти като видиш това куче така озъбено, ухилено, и то ти грабва вниманието. Зачиташ се отгоре, виждаш, че 98% от резултатите са, т.е. клиентите са доволни. И съответно това ти светва лампичка и си казваш, я да кликна на рекламата и да отида да видя за какво става въпрос. Това са точно и тия мотиватори, които дават този спаркъл на рекламата, т.е. тази искра, за да можеш ти да се откроиш от всички останали, които рекламират и да предизвикаш интереса на аудиторията. И съответно преминаваме към сферичното скалиране, аз така му викам, но тук имаме проблем и аватар. Защо това е по-различно? Защото в повечето случаи, когато много все още го виждам, когато говорим на аудиторията с рекламите си, сега в предния слайд пак ще го обърна, тук имаме един тип реклама, отстрани имаме втори тип реклама, но нямаме комбинация от проблема или нуждата на клиента плюс аватара, на който говорим ние. И сега тук имаме от лявата страна, сме го разбили така на 5 различни части. Говорим за skincare бранд, имаме няколко вида акне, защото в момента, до момента, как са се правили рекламите? Говори се като акне като общ проблем, т.е. не се засяга какъв е точно типа акне, който някой би имал. Говори се, ако имаш проблем с акне, това е продукта, който ще ти реши проблема. Няма да го решиш, ако ти имаш проблем с хормоните, а не е някакъв, примерно, проблем кожен от използването на различна козметика до момента, която ти е разразнила кожата и така нататък. Съответно имаме и аватар от дясната страна. Защо е важен аватара? Защото нещата, които говорим на жена с хормонални проблеми и на тинейджери, които имат такова пубертетското акне, и на мъже, които са 20-30 плюс, не спортуващи, ще бъдат различни. Както ще бъде различно и ако говорим на активно спортуващи, където там нещата са съвсем други. И тук имаме няколко примера от брандове, с които ние работим. Сега, Different Dog е различен бранд, той е услуга, която е food delivery за кучета, специфично за кучета. И отдясно имаме Space Goods, които са едни от най-големите иноватори в заместителите, по-скоро на кафе. Те се опитват да направят така, че хората да си купуват хранителна добавка или по-скоро буквално си е заместител на кафе, на прах с гъби или с екстракти от гъби и така нататък. Та идеята каква е? От лявата страна имаме аватара, жена, показваме долу-горе каква е възрастовия диапазон, всеки сам може да го определи, дали се препознава с момичето или не. Тоест ние от снимката в ляво, от половината на креатива виждаме, че става въпрос, таргетираме жени. Алгоритъма instantly, т.е. моментално би показал тая реклама много повече. Дори да таргетираме 18-65 мъже и жени, в момента в който имаме тая реклама, алгоритъмът тая реклама ще я показва на жени, които са долу-горе на годините на момичето. Но имаме и нещо друго като текст, което е супер важно. Имаме 25 повторения, 3 сета, 6 различни powders са прахчета, което се има предвид, че е едно с 6 различни хранителни добавки, едва ли не, на прах. И отдолу имаме или просто една мерителна лъжичка от Glow Dust. Glow Dust е един от продукти на Space Goods. Тоест от текста, който имаме на рекламата, какво разбираме? Че момичето спортува, защото става въпрос за повторения, сетове и така нататък. И продукта, който ние рекламираме, който продукт не става много ясно за какво иде реч, но затова е и копито на рекламата, за да даде малко повече яснота или с едно изречение да се обясни за какво става въпрос. Съответно, тук таргета е, да кажем, 18-30 жени, активно спортуващи,
които имат нужда от допълнителна енергия, която е здравословна, а не кафе, след което имаш много силен пик на сега забравих какво е, на енергията, да кажем, и след това има много силен, много голям дроп. От дясната страна няма да отделя много време. Имаме същото нещо направено за този бранд, обаче тук таргетираме for the dog dads, т.е. таргетираме мъже, които са много заети, които обичат да излизат и да си играят, т.е. са хора, които обичат животни, това нали, се разпознава. Виждаме долу-горе на каква възраст е човека. Става ясно, че е заед и че няма време да се занимава с това да ходи да пазарува, да взима храна за кучета и така нататък. И ние даваме решение. Винаги избирай фреш храната, т.е. свежата храна за твоето куче. Съответно обаче, ако имате въпроси, питайте, на момента няма никакви проблеми да даваме повече контекст на това нещо. Съответно обаче имаме market potential, което означава целият потенциал на аудиторията, която ние можем да достигнем. И сега, защо сме го направили по този начин? Ангъл 1, ангъл 2 и ангъл 3 тук, който е в тия другите малки кръгчета. Ъгъл 1 е, примерно, ако от първите скриншоти от рекламите, ако рекламираме ние срещу конкуренцията. Ъгъл 2 е, имаме тестимониал реклама. Ъгъл 3 са всичките тия неща, които от предния скриншот, но тук добавяме още един леер, още един слой на таргетиране и се казва, това са различните нива на осведоменост на хората. Тоест, какво имам предвид по това? Има няколко различни начина, по който ние можем да говорим на аудиторията. Има unaware, problem aware, solution aware, product aware и most aware. Сега ще разгледаме всяка една от тях много набързо. Понеже говорихме за skincare бранд, примерно unaware, как би звучала кукичката за unaware реклама. Примерно, тук хората нямат представа за какво става въпрос. Нито за бранда, нито за продукта, нито за решението, което даваме. Ами ние тук трябва да им говорим, имаш ли онези странни, да кажем, петна по кожата, или трябва да засегнем проблема, който имат, без да казваме какъв е проблема. За Problem Aware говорим вече за конкретния проблем. Примерно, ако искаме да засегнем самия проблем с хормоналното акне, тук вече говорим на хората. Хормоналното акне не се лекува с, да кажем, с обикновен крем. Или акнето не е само козметичен проблем, често е сигнал за проблеми с тялото или с нещата, които консумираме или нещо друго. При Solution Aware, какво може бихме могли да кажем? Тук вече споменаваме самото решение, което ние даваме, но решението за акне, което, примерно, ако става въпрос за хормонално, става въпрос за периода, в който всяка жена влиза, нали, всеки месец, и можем да казваме решение за пъпките ви или за акнето ви, което се връща месец след месец. И съответно тук загатваме за продукта, но говорим повече за решението, което ние даваме. Не за проблема, а за решението, което ние даваме на клиента. Product Aware, нашата формула е създадена примерно по специфичен начин, който благоприятства хормоналното акне, без да изсушава кожата, без да има агресивни, да кажем, съставки в него и така нататък. Clinical tested. Да, clinical tested. Вече над 12 000 души избраха. Селена Гомес първо използва този продукт и така нататък. Да. Това са вече тия добавки, които можем да използваме в видеа, в различните видове съдържания, които имаме. И вече most aware са хората, които са запознати с абсолютно всички първи 4 нива. Т.е. знаят за проблема си, знаят за решението, което ние предлагаме като бранд, знаят и за продукта. Т.е. между Solution и Product Aware имаме Solution е, че ние като бранд можем да предоставим решение на този проблем. А Product вече влизаме повече в детайли. Те знаят за бранда, знаят, че ние можем да
им помогнем с решение, но знаят вече и кой е продукта, който решава това нещо. И съответно вече в Most Aware са хората, които са най-топлата аудитория, най-често са вече в долната част на фунията, или са влизали в сайта, или са добавили в количка и така нататък. Знаят, както казах, тук може да им дадем 20% от стъпка, или като послание, това би звучало, как би звучало, 20% от стъпка от твоя крем против хормонално акне. Примерно. В смисъл, може да е, сега ако делим малко повече време, може да измислим нещо много по-гениално, но трябва да им говорим така, че все едно им даваме лек за техния проблем. Тоест тук говорим на конкретна група от хора, не които имат проблеми изцяло с акне, ами хормонално акне. Засягаме конкретна група. И съответно под всяко нещо си има кукичка, формат и вариации. Вариациите ги обсъдихме. Съответно имаме няколко различни типа формати и различни типа кукички. Сега, тук вече форматите могат да са най-различни. Може да използваме, ако става въпрос за UGC-та, може да имаме UGC на зелен екран, съответно с отзад, много често в TikTok се използват много, където на бекграунд, зад самия човек, който говори на камерата, се вижда как сайта скролва, показва различните бенефити от ландинг пейджа, показва описанието на продукта или съставките, в зависимост от това вече, което се говори на самото видео. Съответно, тук UGC, отново, те двете долу-горе може да се покриват, но UGC-то може и да е човека без зелен екран, ами само той да го обяснява, че е използвал продукта, че му е помогнал и така нататък. Съответно, в подкаст, ако вие сте фаундъра и са ви поканили на подкаст, това го бях направил в моя подкаст преди 2 години, когато съществуваше, с едно момче, където имаха софтуер за заведения. Те специално си направиха много силни кътове от това, което той е говорил и си ги рекламират. Рекламираха ги може би около 6-7 месеца и те вървяха много добре. И продуктови дема, като unboxing, както Стоян по-рано каза, before, after, problem solutions, вече зависимост от това какво искаме да предадем на самата аудитория. Съответно, кукичките могат да бъдат отново, както споменахме, различни. Дали ще бъдат визуални, т.е. като кукичка ще има текст в началото, в първите 3 секунди на видеото и ще бъде изписан на самия креатив, или ще бъде по някакъв начин да се покаже с стокови изображения или видеа, или ще бъде вербално, т.е. човека, който говори, ще каже за самия проблем или ще изговори самия хук. Тук вече трябва да се тестват различните формати. Много е важно да не се ограничи. Тоест, ако трябва да обобщим цялото това нещо, намирате самия проблем от самата сфера, която вие сте си я разграфили, намирате и аватара и оттам нататък вече започвате, когато намерите най-работещото, защото хормоналното сега, както дадохме за хормонално акне, може да не е работещо. Тествате със следващото и със следващото. Едно от всичките тия неща ще даде резултат. В момента, в който даде резултат, почвате да скалирате съдържанията, които правите конкретно към този проблем и конкретно към този аватар. И в един момент вие ще имате работеща аудитория, на която говорите само и единствено, защото другите не работят, но ще имате и примерно 50-60 различни типа съдържания, креативи, които да таргетират тая конкретна аудитория по различни начини. Има ли някакви въпроси към момента? Аз ставам въпроси за накрая, за колко време ще остане, тъй като има още някои неща по презентация, които са важни да ги хванат. Добре, давам нататък. Много набързо. Тук сега идваме и до момента, в който как да интегрираме AI в този фреймворк през 2025 година. Това, което аз бих направил, даже го направих за един от клиентите, просто отивате да кажем, в TikTok, почвате да скролвате, или отивате в Pinterest, или в AdsLibrary-то. Има софтуери като ForPlay, примерно и Atria, които биха дали много такова вдъхновение. Това са софтуери, които вие може да черпите вдъхновение за различни креативи,
за съответната ниша. Платени са, но в същото време помагат много. Или другото нещо, което аз направих и това, което тръгна да казвам, правите си профил, чисто нов профил в Instagram, почвате, ресърчвате няколко бранда, лайквате, фоловате ги, лайквате няколко снимки и започвате да гледате какви реклами ще ви се покажат. Това е най-лесният и бърз начин вие да видите конкуренцията, примерно аудиторията ако таргетирате България, да видите какви реклами ще ви се покаже. Този профил може да си го оставите, защото алгоритъмът така или иначе в някакъв момент ще спре да показва тия реклами, като ви трябва отново unfollowате тия хора, фоловате наново, ангажирате се с няколко реклами и алгоритъмът ще промени нещата, които ви показва. Аз имам един такъв профил, който го използвам само единствено за това нещо и това нещо работи за мен. Дали ще сработи за вас, вие трябва да прецените дали ви се занимава. Вече много лесно могат да се случват профилите в Instagram, така че това е плюс. Но ако не, просто TikTok, Pinterest, Meta Ads Library, тия софтуери, за които споменахме. Вторият етап от цялото това нещо е да започнете работа по самите реклами. И тук AI е в много голяма помощ, защото сега тия неща, които ги говорим и се почвате да се чуете, ама сега какво послание да напиша, какъв хук да използвам, какъв е емоционалния тригър, т.е. кукичката и така нататък. Това, което аз бих ви посъветвал тук, за да се възползвате максимално от AI и максимално бързо, вземате най-работещите 5 реклами от Ads Library, примерно, ако гледате там, как разбирате дали е най-работеща? Ако тази реклама върви примерно 2, 3, 4 седмици, има период, в който е пусната и дали е активна или не, значи тази реклама носи продажба. В противен случай тя би била спряна. Особено ако са световно известни брандове, знаете, че те харчат много големи бюджети. Така че тази реклама, ако върви повече от 2-3 седмици, значи наистина харчи бюджети големи, работи и носи продажби. Взимате, правите структурата, отивате в ChatGPT и примерно промптвате какъв е емоционалния ангъл, т.е. emotional ъгъла на самата реклама, визуалната структура, психологическия тригър, който се използва за привличане на внимание в тая реклама, в това видео. Може да го свалите видеото от самото Ads Library в що го е нормално качество, така че ChatGPT да го разпознае. Използвате този промпт. Ако искате, мога да ви го напишат долу-горе в чата в последствие накрая, за да си го копирате и съответно ChatGPT ще ви даде тая информация. Впоследствие, когато вече имате тия емоционални тригъри, самия ъгъл и така нататък, и психологическия тригър, да кажем, идва ред на да си генерирате самите идеи. Тук за идеи говорим вече какъв да е типа банер, който искаме да направим, какъв да е хедлайна или текста, който да използваме на самия банер. И тук ChatGPT също би дал не лоши идеи. Много е важно, когато ви даде идеите, копирате го и му го промптвате отново и му пишете: искам да ми го напишеш в възможно сега това human sounded way, не знам на български, примерно по възможно най-добрия начин, така че да звучи добре сред аудиторията, сред българската аудитория, да не звучи като робот. И то ще го преправи, ако сметне, че има нужда, но по този начин хедлайна вече е готов за използване. И може да му зададете, примерно, за хедлайни, ако искате да си генерирате. Под хедлайн имам предвид текста, който излиза под самия креатив на рекламата и може да му кажете, примерно, напиши ми 10 кукички. Знам, че малко ще преминем времето. Нека само да поискаме едно позволение. Ти имаш ли още малко време ще имаме ли време да се поделим акаунта, за което си говорихме? Да, ще имаме време. Аз сега на следващите 2 слайда ще съм много бърз. Той е следващия линия всъщност. Тоест ние реално ще споделим реклама акаунт, където ще видят каква е структурата, как се правят някои неща и така нататък. Да, аз бих споделил един от последните акаунти, с които почнахме буквално. Добре. Нека само да питам, окей ли сте примерно още 10-15 минути, тъй като говорите не беше за 1,5, все пак въпросът ми към аудиторията е: окей ли сте да забавим 10-15 минути да вземете и тази стоеност?
Така че, поне за тези, които сте окей, за другите, добре сте не са окей, защото някои хора искаха и техническа част, подготвени сме както и тази част, която беше чисто информативно как се прави, но сме подготвили малко и техническа част. Добре, супер. Добре, Иво, ти си. Добре, супер. Да, тук за хедлайни просто може да използвате ChatGPT да ви помогне, като му зададете, примерно, ако видите, че ви дава някакви много дълги хедлайни, защото винаги го прави, някакви много дълги, които не се използват, може да му зададете, примерно, да бъде максимум 6 думи или нещо такова. За генериране на идеи също помага страшно много. Примерно, предложи ми 5 рекламни концепции за, да кажем, визуално статично съдържание или визуално статична реклама, която продава skincare anti-aging продукт, или в случая, както имахме skincare продукт за хормонално акне, така че да мога да го продавам максимално ефективно. Продукта струва под $50, да кажем. Давате му максимално много информация, за да може ChatGPT да разполага с нея, когато ви дава идеите. И той ще ви изкара. Ако вие искате да направите, примерно, problem solution, давате му цялата информация от landing page си или нещо допълнително и той ще ви даде това, което според него трябва да се направи. Разбира се, че тази информация трябва да има някакъв fine-tuning накрая, но най-важното е вие да си помогнете с генерирането на идеите, с генерирането на точно и тия тригъри, т.е. хулкове по различните етапи от фунията, дали ще бъде unaware, problem aware, solution aware, product aware, most aware и така нататък. Това нещо ChatGPT може да помогне страшно много. И съответно вече какъв да е формата, може да го питате, примерно, какъв рекламен формат би представил най-добре този продукт с тая кукичка, дай ми 3 варианта, с плюсове и минуси, да кажем. И той ще ви даде малко повече информация и вие вече на базата на това може да си вземете решение. И съответно, последният етап е скалирането с различните формати. Това го засегнахме по-рано. Аз го обясних няколко пъти. В момента, в който намерите нещо, което работи, почвате просто да правите различни вариации, които не са идентични или подобни, за да няма проблеми с ad similarity. Това е единственото нещо. За да скалирате бюджета, трябва да достигате до нова аудитория. За да достигате до нова аудитория, трябва да имате разнообразие от креативи и правилните рекламни кампании като структура. Така че тия 3 компонента биха ви помогнали вие да скалирате, защото ако скалирате само кампаниите и имате 5 креатива вътре, няма да стане. Ако скалирате кампании и имате 15 креатива, но не сте ги сменяли от 2 месеца, пак няма да стане. Най-вероятно CPA ще се увеличи и вие ще намалите бюджета в последствие. Така че това са нещата. Ако нямате въпроси или ако имате, аз докато спра екрана и докато споделя рекламния акаунт, може да питате, няма никакъв проблем. Ще отговарям на всичко, в зависимост от това колко време имаме. Добре. Сега да мина към колко време ще трябва за споделянето, да знам на какъв въпрос да отговоря. 1 минута, няма проблем. Направо дава и тогава върху техническата част. Добре. Така. За Лиана среща са индивидуални. Да, индивидуални са. Имаме 4 експерта, които реално ще могат да обера на това време. В рамките на 20 минути. Добре, споделям направо екран. Кажете дали се вижда. Да. Супер. Значи тук бюджета не е чак толкова голям. Не знам колко е. Да, 30 000 за 10 дни. Около 100 000 е бюджета на месец, значи. Не е чак толкова голям, но защо го споделям? Това е бранд за Bow Avenue, е за Бело. Бранд, един от така по-известните в UK. Общо взето, структурата преди беше, ето тук
всъщност не е тук, мога само да загатна от миналия месец. То пък не е от миналия. Да, все тази смисъл. Структурата беше много кампании, никакво разделение между фуниите, етапите и така нататък. Защо го казвам това нещо? Защото набързо ще ви споделя и друг акаунт, за да видите, там пък е съвсем различно и затова казвам, че структурата на акаунта зависи от това какъв е бранда. Но тук в случая какво имаме? Имаме няколко различни кампании, с които искаме ние да направим така, че да достигаме хем до нова аудитория, но в същото време и да имаме най-важните кампании, които да ни помогнат ние да правим продажби. Сега, първото и основно нещо, това е проспектинг кампания, която рекламира само единствено продукти на full price, което означава без намаления, без нищо, изцяло нова аудитория. Изключва се таргетирането на хора, които са се ангажирали, хора, които едва ли не са виждали бранда и така нататък. И сме го разделили на два ацета. Защо два ацета? Защото се продават напълно различни продукти, което означава, че аудиторията или оптимизирането на самата кампания би било съвсем различно и ако ги смесим тия креативи в един и същия ацет, алгоритъма няма да знае на кого какво да показва. Съответно, два различни ацета, изцяло broad, това е broad таргетиране тук, не lookalikes, sorry, lookalike на база хора, които са поръчвали, но идеята каква е, че ние не сме ограничили, примерно, lookalike да бъде само от хора, които са купували тия продукти. Тук е на база всички поръчвали, ето може да видите, всички поръчвали в уебсайта, не сме ги разделяли по абсолютно никакъв начин. Единственото разделяне е на база креативи. Тоест, двата ацета са, мога да кажа, идентични. Разликата е креативите. Съответно, тук имаме бельо и hero продукти между 18-44 жени. Тук имаме nightwear, което са пижами, нощници и така нататък. Отново 18-44 жени. Съответно, може да видите ето ги различните креативи. Съответно, следващата кампания имаме само секунда. Имаме ретаргетинг, който ретаргетинг таргетира абсолютно всички хора, които са се ангажирали с рекламите, знаят за бранда и така нататък, но не са купували. И сега тук го имаме, да ви покажа, тук го имаме разделен на две. Защо на две? Отново пак за зависимост от това какво са гледали. Отново имаме това разделение. И съответно имаме retention кампания, която таргетира само единствено хората, които вече са пазарували. Тук виждате фриквенсито е 8 и много често от хората ще ми казват, че това фриквенси е прекалено високо. Истината е, че не е. Average фриквенсито тук на акаунта за последните 30 дни или за последните 3 месеца, в зависимост от периода, който гледате, трябва да бъде около 4-5. Това е ultimate фриквенсито, което мета казват, че е най-доброто за самия акаунт. Разбира се, тук фриквенсито пада заради awareness кампанията, защото ако хванем само тия 3 кампании и влезем на ниво AZ, фриквенсито ще бъде най-вероятно даже не е по-голямо, което е интересно. Аз очаквах да е 5-6 може би, защото тая awareness кампания достига до нова аудитория и стигаме точно до нея всъщност, каква е целта, защо сме я направили и така нататък. Оставам с впечатление, в смисъл за България не е чак толкова важно, защото България като маркет не е чак толкова голям като аудитория. Тоест ние с един сравнително добър бюджет можем да... Какво имам предвид по сравнително добър? Нямам предвид примерно 10-15 долара на ден, но може би 100, 200, 250 долара на ден можем да достигнем до цялата аудитория в България, която ни е в таргета, примерно 18-44 жени, с 100-150 долара ние бихме я достигнали в някакъв момент абсолютно цялата аудитория, без да създаваме awareness кампании, без да създаваме трафик, post engagements и така нататък, само с purchase кампании. Обаче в по-големите маркети, примерно, извинявам се, както е UK, има много голямо разделение на purchase и на awareness. Тоест, ако имаме само purchase кампании, тая аудитория в повечето случаи
няма да можем да я достигнем. И как бихме го проверили това? Дали е инкрементал, т.е. дали е изцяло нова аудитория. Хващаме тия 3 кампании, примерно в случая. Много бързо обяснявам, за което се извинявам, но виждам, че нямаме чак толкова много време. Как да видим дали тая аудитория, т.е. от awareness кампанията е изцяло нова, чисто нова. Хващаме тия 3 кампании, отиваме на ниво AdSet, виждаме 1 милион 393 хиляди аудитория долу-горе. Хващаме и тая кампания, отиваме на ниво AdSet, виждаме 2 милиона и половина. Тоест 1 200 хиляди са дошли само от awareness кампанията. 1 200 хиляди, като видим, тя е ричнала 1 300 хиляди. Тоест ние сме достигнали почти 90% от тази аудитория е чисто нова, която не бихме я достигнали така или иначе с тия 3 кампании. И тук, разбира се, не очаквайте поръчки, защото ако цъкна да видя поръчките, най-вероятно ще има една за $6000, за 6000 паунда. Идеята каква е? Че тук ние таргетираме точно тия unaware хора, които нямат представа за бранда, нямат представа ние за какво се борим, какви сме, що сме и така нататък. Тук целим A3 Call Lift. Разликата между A3 Call и Reach е, че в единия случай алгоритъма, т.е. мета, има за цел да покаже рекламата на максимално много хора. В другия случай има за цел да покаже рекламата на максимално много хора, плюс това тия хора да бъдат хора, които биха запомнили бранда в някакъв период от време. Съответно, тук фриквенсито също играе роля. Ако фриквенсито е едно, значи аудиторията ни е прекалено широка и трябва може би да стесним малко таргета, за да можем да имаме наситеност и да придвижим тази аудитория надолу по фунията. Но както казвам, за България, примерно, ако искате да имате такава кампания, дори 1, 2, 3, 5 долара биха били напълно достатъчни, защото просто е много малка като маркет потенциал. Тоест, като потенциал аудиторията е малка, 3 милиона и не знам колко са изцяло като аудитория. Ако таргетираме 18-44 жени, най-вероятно ще паднем под 1,5 милиона. Така че тази кампания с много нисък бюджет също би имало значение, ама не чак толкова. И сега тук съдържанието, какво е, което използваме? В повечето случаи е такова брандирано съдържание, което не обяснява много за самите продукти. Това е имидж, който се изгражда, създава се в хората. Тук се използват, дори не се рекламират никакви продукти, не се говори за купи сега или някакви такива неща. Виждате, бутона е Learn More даже. Не се говори в копито абсолютно нищо за продукти и така нататък. Просто имиджова реклама, която стои там някъде и се апдейтва на всеки месец, примерно по един път. Може и по-често, ако имате контент. Тук ние апдейтваме всяка седмица, може би се опитваме, или на 2 седмици. Слагаме нови видеа, изключваме и така нататък. Виждате, в момента има, може би, около 10 видеа, които патрулират. Миналия месец е имало други. Така че ние ги апдейтваме. След това имаме бустване на постове. Това за мен няма никакъв смисъл, даже не го препоръчвам, но клиента иска да буства постовете, така че това е препоръка на самия клиент. Ние се опитахме да го убедим да не ги бустваме. Той обаче иска, за да има някакви харесвания на самата страница. Това нещо, според мен, нищо не би ви донесло, освен харесвания. Така че това го избягвайте, ако можете. И съответно имаме още една ретаргетинг, retention кампания. Всъщност, то тук вече е изцяло брод. В смисъл, абсолютно всички таргетиране. Проспектинг, ретаргетинг, retention, всичко, само че с продуктовия каталог. Идеята тук е да показваме рекламата, т.е. да показваме продуктовите каталози. И защо сме ги изкарали в отделна кампания? Защото в противен случай продуктовите каталози в повечето случаи взимат голяма част от бюджета и не дават възможност на креативите, които вие имате, статичните или видеята, те да харчат някакъв бюджет. Така че ние сме го разделили. Тук бюджета, който сме задали, примерно виждате тук 800, 300, 800. Тук има 800 за awareness, подминавам го, но тук виждате, бюджетите не са чак толкова големи. 300, 400 и нещо, тук беше тук е с целия продуктов каталог, мисля, че е да, тук е разделено на двете категории. Тук беше повече, но след това го разбихме така на две и просто вътре има един продукт. Иво, гледам, че много се влияят от обема по бюджета, не виждат много
структура, по-скоро гледат бюджета и това смята, че не е приложимо за тях. Нека Не, тогава напротив. по-скоро... И аз така мисля, че това е приложимо, просто това е структура. Так че покажа структура, т.е. Това е не е чак структура, това да. Това Мога да ви разбия тази структура на $50 дневно бюджет и да има абсолютно същите. В началото дори не ви трябва цялостната структура на всичките кампании, защото аз именно за това казвам, това не ви трябва, това може да го направите, но примерно ако имате $50 бюджет или $40 бюджет... Ако имаш $50 на ден бюджет, какво би направил? Да, ако имам $50 бюджет, бих използвал $20 $15 за тая кампания, $15 за тая и биха останали едни $20. В зависимост от обема поръчки и от трафика, който правим, в началото трафика няма да е толкова голям, така че бих сложил, да кажем, $6-7 на ретаргетинг и $2-3 на ретеншън, защото на ретеншън очаквам да имаме много малък брой клиенти и съответно, ако остане някакъв бюджет, бих го инвестирал в awareness. Ако не, бих разпределил остатъка от бюджета в тия две кампании. Даже ретеншън, той представя се, че са бизнес, който имам по една-две поръчки на ден. В началото няма да има нужда, да. Broad. Аз съм $30 на ден бюджет за Broad. Как би го направил като кампания? Ето, първо Диана пише $560 бюджет за един месец и са $23 на ден. За $23 не, ти буквално имаш една кампания. Аз за $20 на ден, да, бих направил структурата още по-лесна. За $20 на ден бих направил тая проспектинг кампания в началото да ми бъде всичко, защото има едно нещо, което се казва Audience Segmentation тук и може да видите тая кампания реално дали се показва на хората, на които вие искате да се показвате. Да се показва. И съответно, ако имаме една кампания, която се показва на абсолютно всички, т.е. примерно на Engage, на Existing, на New Customers, вие ще може да видите примерно пускаме една кампания с $20 на ден, защото да влезем в $600. И в някакъв момент тук започваме да следим тия цифри. Ако видим, че започваме да генерираме повече продажби в Existing или в Engaged и ако видим, че има смисъл и харчим много малко, а пък цената ни на продажба там е добра и виждаме, че има смисъл да я отделим и да вкараме една идея повече бюджет, бих го направил. Ако не, даже дори на $25 и на $30 си мисля, че структурата трябва да си е тая с една кампания, без да се осложнява, защото много често ние искаме да сегментираме абсолютно всяко едно нещо, да направим lookalike аудитория само от тия продукти, защото те отговарят на нашата аудитория или да сме изцяло тая кампания да не се показва на този или на онзи. Това няма смисъл вече в момента да се прави. Добре, когато е с $20-30 приложимо е това, което си говорихме в самото начало, да има поне 5 ъгъла. Напълно, между 5 и 10 реклами, според мен и на $20 е хубаво да има, защото те в началото няма да работят всички реклами. В началото ще работят примерно 2-3. Защо? Защото Facebook просто този бюджет ще вижда, че може да извлече максимално от тия креативи и съответно ще харчи там. Обаче, ако видите, че цената на продажба е прекалено висока, вие може да направите две неща. Едното е да паузирате този креатив, който взима много голяма част от бюджета и да видите дали евентуално бюджета, който е от този креатив, ще се пренасочи към някои от останалите, така че вие да имате по-ниска цена на продажба, или да пробвате, защото много често се случва тия креативи, които не харчат бюджет, те просто да не стават и да не стават според алгоритъма. Това, което означава, че ние така го правим, ние имаме 3 правила, които са примерно, ако цената ни на продажба е 15 паунда, защото го видях сега тук, 15 че е по-лесно, да кажем, ако цената ни на продажба е 15 паунда, имаме 3 правила, които следваме. Първото правило е, ако е изхарчила под 5 пъти от цената на продажбата, примерно 15 по 5, с 75 паунда. Ако видим, че на 75 паунда има примерно 3 продажби и тук цената е над 20, колко се пада, 24-5 долара, значи е почти 2 пъти над цената, на която ние искаме да придобиваме продажбата. Почти 2 пъти всъщност, така че ние бихме го спрели. Второто нещо, второто правило
е ако видим, че цената, че креатива не харчи бюджет в продължение на 2-3 седмици, това е вече на много големите, на тия бюджети, на големите бюджети. Ако видим, че цената, че самия креатив не харчи нищо в продължение на 2 седмици, това означава, че алгоритъмът просто преценява, че няма смисъл да харчи и ги изключваме и правим нови. При вас това нещо на по-ниския бюджет няма как да се направи и би се тествало само единствено, ако се спре някой, който взема много голяма част от бюджета. Или да го изкараш в отделен ацет. Да, или да го изкараш в отделен ацет с отделен такова, да видиш дали ще се представя добре. Диляна има един въпрос. Нека да отговорим на Диляна един последен въпрос и така предавам за това, ще става през 2 часа. Би ли споделил креативите, които използват за проспектинг кампанията? Как изглеждат? В този акаунт? Този акаунт явно. Да, иска да видят проспектинг. Какво означава проспектинг креатив? Няма проблем. Какво означава проспектинг креатив? Така, примерно това. Ето, тук рекламираме New Season Collection. Тук вече е Shop Now. Рекламира се цялата категория. Не се рекламира един продукт, но може и да е един продукт. Сега. Това е различна вариация на това, което видяхме преди малко. Я да видя само naming convention тук, за да съм сигурен. Това е static. Ето така. Това е същото, мисля, че което видяхме. Не, малко по-различно е, мисля. Да, по-различно е, защото тук стоят по различен начин, но ще сляза малко по-надолу, защото тия първите са едни и същи. Ето ги. И пък и те са пуснати сега. Ето го. Друго нещо. Друг проспектинг креатив, който рекламира един единствен продукт. Това е. И има Shop Now. Съответно, това е UGC. Тук сме описали, че става въпрос за супер шорт копи, че видеото е под 10 секунди, че няма voice-over, ами има само музика. Всичко се знае общо взето, без да трябва да влизаме в да гледаме видеото. Тук имаме друг отделен, пак един продукт. Не се говори за цена, говори се за усещане, говори се за това, че едва ли не ще изглеждат готино в това нещо. Girls Night, Date Night, няма проблем, покриваме ги двете неща с това прекрасно боди и то се показва, нали, в края как изглежда жената в него. Тоест не говорим за цена, говорим за как би изглеждала, т.е. за усещане по-скоро. Да, и гледам, че става 2 часа. И това, което може... Само, че друг продукт. Да. Наистина смятам, че даже може да направим цял еднодневно обучение на тази тема, толкова е обширна. Нещо, което искам да го оставя в края, е обърнете внимание на креативите в Q4. Това е, което бих казал. Вебинар, обучението дадахме детайли, какво означава да обърнеш внимание. И един последен въпрос преди излезем от обучението. Аз го видях. Какво видях? Дали видеята не обричат... Не, друг пък подарък, в момента да не отварям още един въпрос по-скоро. Кое това е едно нещо, което хората си взеха от това обучение? Едно нещо, което ще приложат в Q4. Това ми е... въпрос към мен ли е или към аудиторията? Не, към тях, към аудиторията. Въпросите към тебе мисля, че са достатъчно стойност даде, достатъчно информация, която със сигурност дори експертите, които са регистрирани вътре, дори собствениците на магазини, които са вътре, имат какво да приложат. Това, което в момента ме е любопитно, този час и половина, които те инвестираха, кое е това едно нещо? Тихомир, повече и разнообразят креативи. Точно така. Тихомир, като основното нещо, което гледаш е да няма прекалено голямо внимание. Тестовете ще е точно. Тест. Да сменяме креативите по-често, карам повече видове кампании. Хора, това го направите, ви гарантирам, че имате по-голям пазарен дял. И така, това е свен креатив, реклами. Абсолютно. Хора, благодаря ви.
Да, Иво? Едно нещо, не споменахме за Incremental Attribution, но аз за това нещо ще направя видео в YouTube канала ми. Сега няма да слагам линк или не знам дали мога да сложа линк или не. Но за Incremental Attribution това е тотално различно нещо, което си иска неговото си внимание, но креативите са нещото, сега споделих един линк, креативите са нещото, което наистина биха дали предимство пред всички останали, така че надявам се това да е било нещото, което наистина сте си взели, защото няма значение структурата, има значение структурата, но по-важно е разнообразието в момента. С една дума, обясни на хората, които не знаят кой е Incremental, какво е? Тъй като съм вярвам, че не знаят. Incremental се използва все по... Те мета го вкараха това нещо като... То не е термин, който сега те първа, нали, мета са го измислили, едва ли не и навлиза, но Incremental означава аудиторията, примерно Incremental Reach, ако говорим за Reach, означава Incremental в този случай е аудиторията, която ние достигаме с конкретна кампания или с конкретен креатив, аудитория, която не бихме достигнали по никакъв друг начин. Примерно, ако имаме два канала, Incremental Reach в TikTok означава хората, които сме достигнали в тази платформа, само единствено благодарение на TikTok. И това е допълнителната стойност на тази платформа, примерно. В случая за креативите е абсолютно същото. Само, че не на ниво платформа, на ниво креативи. Още веднъж, Иво, благодаря ти за стойността. Близо 2 часа направо беше с така с лопатата. Вземайте. Така че поздравления. Благодаря на всеки един, на тези, които не успяхме да отговорим, имате възможност на индивидуална среща, ще лезе малко повече, ще отговорим. И така, още веднъж, Иво, благодаря ти от сърце. Аз благодаря и на теб, и на всички, които останаха до сега. Надявам се да имате успешно Q4 и да, до скоро. До скоро. Чао.